Și vine testa carantina și stă la pot dracu țeacu. Haide, bine să te mirăm, e? Haide. Gătoare, si? Da. Oh. Da, băi. Stii atât acum. Mor și-i povești. Să iau știi, bătă. Oh. Pumpi. Oh. Iiii. Marii. Te vei resta n-au ideat pe setul. Slizi od nebe. Gledajte film? Da, hajde. Hajde. Ти не се насра. За кой път ще ядеш? Преди малко някакво сладко ваше от хладилника, сега ядеш семки и чокнеш на главата. Проблеми имаш? Еми, колко ще ядеш? То пък карантина, карантина, ама накрая като станеш парсе. Ко правим? Аз не съм ти искал мнението. Ама по-ще, ако искаш, като си дебела. Няма само дебела. И ще ме срам да излизам с тебе. 100 кила ще стане. Айде, стига си яла. Аз няма да стана. Ай, аз съм някой тук, престани да ядеш само. Семки ще ядеш. Няма да ядеш семки. Няма да дадеш семки. Ти да ги изчистиш от пода, ей! Какво правиш, бе? Играя. League of Legends. Да, аз съм играла. Играла си, а? Е, ти знаеш, аз съм ти казвала, че имам акаунт. А? Давай, давай. Ааа, давай, бега, ще убия пола! Е, умря. Хайде, давай, бе. Би го е! Ааа, така! Браво, бе, аз ми си го. Много е така. Дай, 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 браво! Е, браво. Много добре. Аз съм добра, бе, но съм. Браво ги размазвам, че. Е, Беб, обявили сте извънредното положение в България. Стига? Да. Нищо. Значи, какво? Супер. Ще имаме повече свободно време. Да, цяло ще може да прочетем вся книги и да си говорим повече. Да. Ще четем книги, ще слушаме подкаст, ще гледаме клипове, ще записваме клипове. Да, трябва да гледаме нещата от добрата страна. Да. Ще направим всички неща, които сме искали да направим. Е, супер! Супер! Е, да играме нещо. На какво? Познай какво е в стаята. Аз съм първа. Добре. В стаята виждам нещо средно на големина, квадратно, цвят сивкаво и има цветенца на него. Какво е? Кантара, на който не искаш да стъпваш. Бе, нали не си заправила, че след един час ме на вечеря? Не, имам време да се оправя. Добре, аз отивам след малко да се обличам. Yes. Да се приготвя. Не закъснявай. Да, okay. Точно ще съм. Благодаря. Заповядайте, госпожице. Уау! Добре дошли на най-романтичната вечеря. Много изискан ресторант, господине. Разбира се, прекрасно време. Какво има за вечеря? За вечеря днес имаме протеинови барчета от нашите резерви, останали. Любимите. Това тук е протеинов бар с бисквитки. Другото е с
Карамел. Точно така. Дай на мен. Много хубава гледка. Перфектната вечеря. На свеж въздух. Много беше ония там. Ми е стиколата.